Килата, бе. Пол 1, 2, 3, 6. AMG студио, бе. Една история за дами с килограми грами. Среща с горещо мами на централни хали. Секси тупе вади, смене вечер чади. Бар за палка вади, в чаша си фапади. Гледам в очите, гато голто моето даде. Щото късно става и пратвак ще ми извади. Той полицай, инспектор, аз диджей, селекта. Без него, брат ми, вечерта ми е перфектна. Моето мамче само бах ти скока. И цяла вечер ще отиде, докато си прави. Секс прайм тайм, и се бавим. Пушим, палим, брате, котки и галим. Клати го, ходи го, клати се бати. Кости се мама, после клати се тати. Клати го здраво, щото клати се стати. Защото знае карати.